внася непрекъснато от бюджета на държавата по някаква форма своя дан и данъци. Откриването тази година ще бъде отново пред храма във Варна, централния, и то ще бъде осъществено с министъра на спорта, министър Кралев ще бъде там, кмета на града, надяваме се да има и още височайси така присъствия. Пример шефа на СБА Емил Панчев, който тази година чества 60 години съюз на автомобилистите, също ще бъде на откриването и ще ни обежи. Естествено, тъй като и кръг от Турската федерация, Турската официална министерство, Турския шампионат състезание поде, ще имаме и официална министерство към турска страна и от ФИА, наблюдателите и спортните комисари. Новото за състезанието е мечтата да заприличаме по нещо, ако не е друго, поне с красив изгляд към морето, да сложим сервизния парк на морската гара, която е обновена. Паркинга е направен отзвучен, обезопасен. Там трите дни на нашите състезатели ще ползват това място за сервизен парк и естествено за почивки, на организации. Ще имаме изнесени прес-център там на място, много информация ни обещана. Ще можете да наблюдавате всеки един участник в реално време, също как, което прави и рейс контрола. Ще имате и вие тази възможност да съдите отделните състезатели. Отново тази година се връщаме към шейкдауна, което допреди го пропускахме. Ще дадем шанс на състезателите да пробват автомобилите си на част от отсечката в Джаба Манастир. Подготвена им е карта как да се изнесат и да отидат до там, за да се включат после в състезанието, наистина убедени в възможностите на автомобилите си. Което е, навярно сте чели и сте запознати, вече изискванията към европейския тур, нали, който всъщност сме включили и ние в ЕРТИТО, а не в европейския шампионат, са километрите разрешават до 150 км да може да минем, нали, като да се признаем като